Знаеш, че днес дойде войска. Сигурно ще взема деца за иничери. Като бях дете, пак идваха. Ако бяха ме взели, сега и аз щях да съм иничери. Ти не можеш да бъдеш иничери. Никой не се ражда иничерици. Какво върши с християнските деца, като ги вземат, не знам. От хора ги превръщат в истински зверове. Не мрете там. Какво върши с християнските деца, като ги вземат, не знам. От хора ги превръщат в истински зверове. Не мрете там. Какво върши с християнските деца, като ги вземат, не знам. От хора ги превръщат в истински зверове. Знаеш, че днес дойде войска. Сигурно ще взема деца за иничери. Като бях дете, пак идваха. Ако бяха ме взели, сега и аз щях да съм иничери. Ти не можеш да бъдеш иничери. Запази момчето за мен. Никой не се ражда иничерици. Какво върши с християнските деца, като ги вземат, не знам. От хора ги превръщат в истински зверове. Не мрете там. Какво върши с християнските деца, като ги вземат, не знам. От хора ги превръщат в истински зверове. Не мрете там. Запомни ли, сине? Запомних, тате. Втората ми за ръка е: ако не успееш да се хвърлиш от моста, там, дето се стеснява пътя, да скочиш в пропаста. Някога, за да се спаси от насилниците, там се е хвърлило едно момиче. Що момиче е могло да го стори, и ти трябва да можеш. Чу ли татковото? Чух, тате.